Здравейте! Обещах ви днес да ви покажа уникални кадри, видеа и снимки. В момента, въпреки студа, съм на едно уникално място. Започвам с село Устина. Уникални скали. Там в дъното се намира голям устински водопад, който само един път съм ходил до него. Сега е просто недостъпен. Недостъпен. Така, това е връх Тумбата. Горе има кръст и камена площадка. Сега няма да се качвам. Това е уникален параклис. Много пъти съм идвал тук. Така, това е най-интересното. Ето го водопадчето. Устински, малък устински водопад, замръзнал яко. Заради него съм тук. Тук на върха има беседки, уникални скали. Ами, какво да ви кажа? Уникална България, уникални Родопи.